И здравейте хора, аз съм Лемончо и днес ще снимаме третото ми видео в канала. И тук ще е много по-трудно. Затова нарочно сме избрали да играем ранкед, за да е по-трудно. Вижте какво ни даде. Просто казвам, че нито не използвам. Дори не да. И какво мислиш, че от сега ще се върнем, ще мога по села и така с неспокойствие. Не, защото той тук ще вече купи брат. Ама си нещо не можеш на 5200 брат. На снайпер в тази игра да се прави. Нищо. О, как ми изгавриха хора. Много сте слаби, момчета. Много сте слаби. Ваше ви сте след нова в две. Ако можете играти с моите оръжия, не с някакви тъпи оръжия от други хора, бате. Защо виждате? Когато ще умреш така. Бъде се малкото. Брат, нямаме нищо. Трябваше го правилно, брате. Не, даже не мога да се бъде. Даже идват хора. Добре. Стрикила се от сам, ето е ти много успено се възщитите точно къде няколко граници. Добре, да ще бъда си. Време ли може би някой трябва да вземеш лута на мене, че да вземеш лута около някоите да го вземат лута обратно от теб. Не може, че ти отиде да вземеш лута обратно. Сега ще се върнем, ще мога по села и така с неспокойствие. Не, защото той тук ще вече купи брат. Ама си нещо не можеш на 5200 брат. На снайпер в тази игра да се прави. Нищо. О, как ми изгавриха хора. Много сте слаби, момчета. Много сте слаби. Ваше ви сте след нова в две. Ако можете играти с моите оръжия, не с някакви тъпи оръжия от други хора, бате. Защо виждате? Когато ще умреш така. Бъде се малкото. Брат, нямаме нищо. Трябваше го правилно, брате. Не, даже не мога да се бъде. Даже идват хора. Добре. Стрикила се от сам, ето е ти много успено се възщитите точно къде няколко граници. Добре, да ще бъда си. Време ли може би някой трябва да вземеш лута на мене, че да вземеш лута около някоите да го вземат лута обратно от теб. Не може, че ти отиде да вземеш лута. Ще трябва да се разменеш лута, ще трябва да се разменеш лута, бе. Чуем, че се прави. Давай, толкова стикъл. Не можеш да избълнеш емката, бай, не можеш да избълнеш емката. Давай. Давай, ротейтвай. Ротейт. Обърни се. Топте. Момчета, запътваме се към втората игра.
името ми не мога. Телепортирам се, го става. Тора, чекай, бягай малко. Да, хора. Един кил сме. Тежко ти има също ръж, така че... Просто не мога да използвам, мисля, че тебе си имаш също ръж. След ако видял. Аз си ще умра. Няма значение, лимончо не се пи. Не се пи, когато съм много апарат. Когато съм умрял, просто се пи. Няма предизвикателството. Да нови хефи, да ви скефи видеото, защото Ще умри, брат, умри, дори ми покаче. Ще игра с тъпа си фенка, аз ако мога убивам. Умри. Айде, брат, айде. Значи това е моя луд, брат, да правиш, бре, добре, се изсвърщо. Беше си фенка и бомба. Това дори не е лошо, това даже не е лошо. Да, 2 кила са хора. Стеше много добре. Къде ме стрелнаха, брат? Ти ме стрелна. Попеш. Да, хора. Спамят. Се пи из никой, брат, тръж малко. Докато не мога да ротейта, просто тръж. Там ще кажа, че няма човек. Аз попи някой се отпускаш, ще трябва такова. Играта с това се водеш, така че... Добре, моя луд е готов пак. Леко кипира да маса луд че може да бъде да стекне. Че аз защо ще спра да го седна него стои. Колко седна него аз ще трябва да се лутам. Ще бъде яка трешот. Бъде як шот е. Аз ще ръчни като не ми пука ако има една тъпенка. Те пък има нещо. То си за мен има нещо. Ти пък как отиде към мен да се боксаш. Кажи готов си. Пещит. Али ще коня така, както не съм конил никой. Така ще коня, брат. Ела така си, къде си там си, моля се. Се притеснявай, брат, писай. Успокой се, бе. Да. Това... Имаш по-хубавка, това беше моето. И да, аз не знам какво е негово, брат, вече другия ме е скочил. То как да стане? С тебе да се направят бе чалендж, брат. Не знам хора колко процента е Мил фен, но мисля, че е много близко до чемпион. Така че тези дни може да очаквате видео в канала му как пробваме да го дигнем Андрия. Не знам дали ще качва, но казвам, че може. Не
Не съм сигурен. Трябва да следите канала му и да се абонирате, за да ви излезе известие, ако качи видео. Видеото може да го очаквате в четвъртък в моя канал и в каналът Немо също в четвъртък. Знам дали знаете, ако следите каналът Немо беше качил публикация, в която се пита кой е по-добрият ютубър според вас и бая хора бяха гласували за мен. Пак ще обеси същата вълна, да ме пак същия човек. И то. Аз ще го бягам. Пак ще обеси същата вълна, да ме пак същия човек. И то. Аз ще го бягам. Беше много лошо и тя се връща, защото сега ще умреш. Ще го първо. Наедно си, бе, брат! Наедно! Батай. Убих го аз. Окей, накрая направим тъп кил. Ще ти направи кил, да, ще кажа да. Пресекай си лутовете. Обаче не тракиваме те сега солното. Те сега не тракиваме солното, така че бягай, просто бягаш. Света бягал. Те се тъпиха, къде да стане. Хора. Място ни дори ми даде да стрелям бомбата си. Не, хора. Добре. И хора, това ще бъде края на това видео. Това ще бъде края на това видео. Направихме много добри места, надявам се да ви е харесало. И